Стане тежко, ги дигаш, няма проблем. Сега трябва да проводиш малко и върху психиката. И ще започнеш и дори да скачаш. Пусни тази една идея, можеш да разтвориш краката. Няма нужда да дигаш високо с ръцете. Свали тази надолу, не бързай. Нека ти бъде тежко. Видя тях колко трудно го правеше, защото се стараеше. Точно това трябва, това ще ти помогне, а не да дърпаш тестите нагоре. Дръж таза ниско, свали го. Стягаш дупето, натисни надолу с дупето, натисни, натискай надолу, точно така. Това е като свинга, бе, той нали удря напред. За дупето, като ти помага да е право тя.